Родовите травми се отработват, те се осъзнават и се достигат до нов избор, до нови желания да постигнеш други резултати, не тези, които травмите те водят. Защо травмата е водеща? Защото тя трябва да излезе на светло. Единственият начин да отработим травмите е да ги разберем кои са. Много прилича на диагностиката в медицинско отношение. За да се излекуваш от нещо, ти трябва да знаеш какво ти е. Надявайки се да ти мине, просто е така доста недълновидна стратегия. Не, че не се случва. Всички ние с вас сме имали състояние, в което не сме се чувствали добре и сме казали, ще ни мине. И е минавало. Но това е когато сме по-млади и организма ни е по-силен. И дори не знаем как ни е минало. Но с годините това става все по-трудно и все по-рядко се случва. И така, когато нещо ти има, е добре да разбереш какво е то. И вече оттам насетне имаш различни подходи, за да го терапевтираш, да го излекуваш, да минеш през него или да се примириш с него. Това също е резултат.